Книга на пророк Агей Глава 1. През втората година на цар Дария, в шестия месец, на първия ден от месеца, биде слово Господне, чрез пророк Агея, към Зорова Веля, син Салатиилев, управител на Иудея, и към Иисуса, син Йоседеков, велик Иерей. Тъй рече Господ Савоот. Той народ казва, не е дошло още време, не е време да се строи дом Господен. И биде Слово Господне, чрез пророка Гея, а за самите нас време ли е да живеете в своите украсени домове, когато той дом е запустял? Затова сега тъй казва Господ Савоот. Обърнете сърцето си върху вашите пътища. Вие сеете много, събирате малко, ядете, но се не насищате, пиете, но се не напивате, обличате се, а се не стопляте он е, който изработва за плата, изработва за пробита кесия. Тъй казва Господ Савоот, обърнете сърцето си върху пътищата си, възлезте на планината, носете дървете и стройте храм, и аз ще ви благоволя и към него, и ще се прославя, казва Господ. Очаквате много, излиза малко, а каквото донесете в къщи, това аз ще развея. За какво, казва Господ Савоот, за моят дом, който е запустял, когато пък вие тичате всеки към къщата си, так му поради това небето се затвори и ви не дава руса, и земята не дава произведенията си. И аз повиках суша върху земя, върху планини, върху жито, върху гроздов сок, върху дървено масло и върху всичко, което произвежда земята, и върху човек, и върху добитък, и върху всеки ръчен труд. И Зорова Вел, син Салатиилев, и Иисус, син Йоседеков, и целият останал народ послушаха гласа на Господа своя Бог и думите на пророка Гея като пратеник на техния Господ Бог. И народът се побоя от Господа. Тогава Агея, вестител Господен, изпратен от Господа, рече към народа. Аз съм с вас, казва Господ. И Господ възбуди духа на Зорова Веля, син Салатиилев, управител на Юдея, духа на Исуса, син Йоседеков, велик Иерей, и духа на целия остатък от народа, и те дойдоха и почнаха да работят в дома на Господа савота своя Бог. 24-я ден на 6-ти месец, през втората година, на Цар Дария. Глава 2. На седмия месец на 21-я ден от месеца биде Слово Господне чрез Пророка Гея. Кажи сега на Зорова Веля, син Салатиилев, управител на иудеи на Иисуса син Йоседеков велик иерей и на остатък от народа. Кой остана между вас, който е видял този дом в предишната му слава, и какъв го вие виждате сега, не е ли той във вашите очи като да е нищо? Но ободри се сега, зорова веле, казва Господ. Ободри се Исусе, сине Йоседеков, велики Ерею. Ободри се, цели народе на тая земя, казва Господ, и работете, защото аз съм с вас, казва Господ Савод. Моят завет, който сключих с вас, кога излязохте из Египет, и моят дух пребъдва среди вас, не бойте се, защото Тъй казва Господ Саваот още един път. И ето, скоро ще бъде, ще потърса небе и земя, море и суша, ще потърса всички народи и ще дойде желаният от всички народи, ще изпълне този дом със слава, казва Господ Саваот. Среброто е мой и златото е мой, казва Господ Саваот. Славата на този последен храм ще бъде по-голяма, отколкото на предишния, казва Господ Савоот. И на това място ще дам мир, казва Господ Савоот. На 24 я ден от 9 месец, през втората година на Дария, биде Слово Господне чрез пророк Агея. Тъй казва Господ Савоот. Попитай и свещениците на закона и кажи, ако някой носеше осветено месо в полата на дрехата си, из полата си се допре до хляб или до нещо варено, или до вино, или до елей, или до някоя храна. Ще стане ли това свещено? И отговориха свещениците и рекоха: Не. Сетне рече Гей: Ако пък се допре до всичко това някой, който си осквернил от допиране до мъртвец, ще стане ли това нечисто? И отговориха свещениците и рекоха: Ще стане нечисто. Тогава отговори Гей и рече: такъв е Той народ, такова е това племе пред мене, казва Господ, и всички са такива дела на ръцете им, и каквото те принасят там, всичко е нечисто. Сега обърнете сърцето си за времето от този ден и назад, когато още не беше положен камък върху камък в храма Господен. Дохождаха при кръстец, който може да даде 20 мери, и се оказваха само 10. Дохождаха при Чебър, за да не гръбат 50 мери от него и се оказваха само 20. Поразявах ви с главня, из жълтеница по житата, из градушка във всички трудове на ръцете ви. Но вие не се обръщахте към мене, казва Господ. Обърнете сърцето си за времето от тоя ден и назад. От 24-я ден на 9-я месец, от оне ден, когато беше основан храмът Господен, обърнете сърцето си. Има ли още в житниците семе, до сега ни лоза, ни смокиня, ни нар, ни маслина не даваха плод. А от този ден аз ги благославям. И биде Слово Господне към Агея, повторно на 24 я ден от месеца, и казано бе: Кажи на Зорова Вели, управителя на Иудея, ще разтърся небе и земя, ще срутя престоли на царства и ще изтребя силата на царствата езически, ще превърна колесници и седещите на тях, и повалени ще бъдат конети и конниците им. Един смеча на други го. В он ден, казва Господ Савоот, ще те взема зорова веле, сине Салатиилев, Рабе мой, казва Господ, и ще те държа като печат, защото те избрах, казва Господ Савоот.